Здравейте хора, добре дошли във втора част на отварянето на такива мистериозни топчета с такива антистрес играчки. В предния епизод ми се падна банан. А сега да видим в този епизод какво ще ми западне. Пак по същата схема. Пак не мога да го отворя. Нали е мега трудно да го отварям. Като го отворя? Не, добре, хвана го. Отворих го. Ще кажа, че след малко ще се върна, ама аз го отворих почти. Добре, явно това ще стане. Мога да го отворя, ще се включа пак. Отворих го. Ето. Колко ще ми се развърши щебей. Отвори го най-после. Да видя. Това! Какво е? Някой може да ми мисли това какво? Домат или авокадо е това? Какво трябва да е това? Нищо е това, ама... Някакво друго никъде не го нямаме. Значи той е прозрачно, но всъщност има такива бели розови топчета. Много е яко това. Поне това е много яко и банана също. Ще отида за още. Ако искате още такива видеа и да отворим още такива неща, такива топчета, пишете в коментарите, аз съм го да си играя с тях. Чао!